плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят. За болни Добре, айде. Со здраве. Как се казва? Борите се от много години за Клуба се казва Вапцаров, заради него. Ето, за Вапцаров, он е заедно извини сега, да се Вапцаров, от името на ОВ, то шак е така, нещо български. Не, искам да кажа, че неговите роднини са възмутени, обидени. Не, верувам, не са... Че го използват по името за такова нещо. Не. Те са българи. Не. Нейните роднини, аз позна внуката на Гоце Делчев в Торонто, Канада. А ние говорим за Вапцаров. Не, за Вапцаров. И тие сите работи. Они денес не можат да кажат, ако има вистинска слобода, и они ќе излезат и ќе кажат што са. Окей, тоа е. И кај нас, сите македонци се кажуваат од за македонци, са викаци, сте грци македонци. То нема мајка, и на мајка не раѓа две националности. Грк и македонци, или бугари и македонци сите работи. Раѓа и на националност. Или бугари, или македонци, или срби, или кој бил. А нашия Николай Вапцаров какъв е? По случай 150 години от рождението. Тази година се навършат. Една личност, която обединява двата народа, нали? Това е горда. Снимам по-малко. Так. Браво! Има много пилете. Да. Здраво, радвам се да се видим. Супер. Так. Не може. Кажете ми, що правите? Има провокатор. Ама те тук все едно да влегат още в клуба. Да. Как няма да се ядосат? Те ти влезат в кащата. Ножът един по един на всеки. Да. Честите ни. Хайде и на тебе да ти честите. Кой е Атанас? Атанас, къде е Атанас? Жълтова. Кой е? Загледавам ли хайде бе, нека не си катвишо и Петри. Аз го имам оригиналното, ние много, обаче той е приснимано и ела го я македонка е зачетнено. Гледай ги. Жената народност македонка и зачеркнено и пишено е българка, това е служебно лице. 65 година е това? Не от 65-та, след 75-та. След 70. След 70-та. Моите документи ги всички. Никъде не пише българин. Яра го, това служба Грао Петри, чара го печата.
Ето, трябваше ми такъв документ от ГРАО. Македонка е зачеркнал, съжалявам, че не взех оригинала, аз оригинала Она долу го се покажа. изкъртала практично. И пише българка. Яна го Петрич печата. Е заедно в служба ГРАО. Пишала първи македонка, после го изпрескъртала българ. Зачеркнено е. Даже 65-та година на не са 30 октомври позвали направихме. коректно. Другото го мире. Аз имам държавян, обаче много пречи. Това не мога 20 години. Аха. 2005 ми променят егенето нашата служба. А в Македония това ми е егене. Македония. Вместо За полицията 13, носят била България шапка. ми пише Ваши ли се 15. казват тези имена? Към наши са. И не мога да си изкарам паспорт. Аз съм изкарах документите. Дойде от квартала, дойде у нас. Нема го, не е го. От Демократския съюз сме ние. Добре, да не се отвония там от другата страна. Честите, нека е лев. Не се може пак. Без проблеми, не, ако няма проблеми, не може да не само от тук, Всички македонци да сме към Македония. Може да имаме различия, може и да имаме различия. Македония да не обединува. Некои са леви, некои десни, но Македония мора да не обединува. Се издиема от другата страна. Да ви дадат другата страна, да кажете няколко слова. Говорите, ние слушаме, ние сме гости, ние слушаме. Драган? Аз съм Йоан Ризаков и ще бъда водещия на днешното събитие. Тук Милане. Тук хората да заповядат. Да. Заповядат. Здравейте, уважаеми гости! Добре дошли на откриването на Македонски културен клуб Никола Вапцаров. Аз съм Йоан Ризаков и ще бъда водещият на днешното събитие. Драги гости, сънародници и приятели, македонци и приятели на истинското и равноправно приятелство между македонски и български народ. Днес отваряме Македонския културен клуб, който ще съхранява и развива македонска култура, който ще поддържа жива културна връзка между македонците в България с останалите македонци по целия свят. Клуб, който ще помага в България да познаят македонската култура, а чрез нея и македонския народ. Познаването е първата стъпка към разбирането и истинското приятелство. Културният обмен е това, което може истински да сближи народите
и да превърне разликите между тях в нещо, което привлича, а не поражда омраза в духа на европейския принцип, обединени в различията. Също така и в духа на македонския революционер и диалог Гоце Делчев, аз разбирам света като поле за културно съревнование между народите. Така ще можем да градим мостове, а не стени. Кръстили сме го на името на великия поет Никола Вапцаров, роден в Македония под турска власт през 1909 година. Изразил силната си любов към Македония в своята поезия. Над моята земя в небето обира Бирин, и мурите в буря и линденски приказки пеят. Над Охрид лазура е толкова с просторен и син, а още надоле е светлият бряг на Егея. По беласица телени мрежи. Човека основал македонски литературен кръжок и поставил като негово мото думите си: ние сме македонци и нашето творчество трябва да бъде в служба на македонската кауза. Но и човек, израснал в България, усвоил българската култура и създал прекрасна поезия на български език, като с това обогатил българската култура също. Антифашист, идеалист, човек, който обединява човек, символ на македонска България, който мълчаливо и честно работят, допринасяйки за просперитета на страната, в която живеят. Те не получават признание за това и не го искат, но и не заслужават отричане, отхвърляне или отчерняне. Обявявани сме за врагове, когато намеренията ни са приятелски, за сепаратисти, когато стремежа ни е падане на граници и обединена Европа. За незаконни, когато желаем да работим в рамките на законите. 32 години усилията ни да регистрираме свои дружества, чрез които да участваме в културни, обществен и политически живот, са отхвърляни. Страната осъдена 15 пъти за това в Европейския съд за правата на човека. Ние не искаме да съдим никого. Ние просто искаме да сме равноправни като останалите граждани. Искаме да можем да се наричаме македонци без да бъдем обиждани, да можем да се събираме и творим без страх, да бъдем от полза и за двете държави, и за двата народа, защото познаваме душата и културата им. Уважаеми гости, да си македонец не е антибългарско дело. Македонците в България вече 60 години се борят срещу някого, а за своите човешки права. Ние подаваме ръка за приятелство, но няма да вдигнем ръце и се предадем. Тук днес сме се събрали представители на целия македонски народ от всички краища на Македония и света, и от всички слоеве на македонския народ, от политическата класа на Македония, от президента на Македония и от демократичното общество на България. Вашето присъствие е силно послание към всички и към нас, че не сме сами, и към онези, които все още ни отричат, че македонския народ и честните хора в България винаги ще застават зад справедливите ни искания. Ние ще продължим да творим, да отговаряме с доброта, дори срещу омразата, с честност на лъжите, на обидите с достоинство. Благодарим ви! Нашия председател на Македонския културен клуб, господин Атанас Мазник. Имам да изразя голема благодарност към всички вас и да ви кажа, че не съм председател, аз съм един от организаторите, а председатели сме всички ние, които положихме тук усилия, за да открием този клуб. Уважаеми гости, драги приятели, добре дошли! Добре дошли, добре дошли! Пред вас, вие се намирате в нашия клуб на името на неповторимия в поезията, в живота
и в смъртта Никола Вапцаров. Тук искам да кажа, че нашия клуб е ранен. Една рана ние успяхме да заздравим в буквите. Сега виждате, че липсва една друга буква от надписа на клуба. В този момент искам да изразя благодарност и поклон пред нашите братя от Канада. Григор Цанев, Минчо Остас, а също така Международната македонска организация за правата на човека, чрез които ние достигнахме до материалните възможности да го има този клуб. Тук е местото да кажа голяма благодарност към всички македонци от Пиринска Македония, които ни подкрепиха морално и това ни даде сила да устояваме в отделни моменти, като този, който сега в момента виждате. Имаме благодарност към Раде Силян, който обяви, че подарява 300 тона литература на нашия клуб. Това за нас е богатство. Искам да ви кажа, че днес събитието не е откриването на клуба, а вашето присъствие. Клуба е местото, където се събираме, но вашето присъствие, духа, който ни крепи, духа, който и занапред ще ни крепи и ние да съществуваме и да работим за македонската идея. Днес тук имаме участие на македонци от 4 държави. Имаме поздравления от Европа и от Америка. Иска ми се в този момент да обявим, че това е своеобразен македонски събор. И като македонски събор ми се иска да издигнем достойни идеи и цели, които да развиваме в този клуб. А те са следните. Мост между двата народа, между двете държави. Ново културно пространство, в което да взаимодействат двете държави и двата народа. Това ни завеща Гоце и ние не бихме се отклонили от него. Ето и първата формула, която отправяме да пресече границата по новия мост, да мине през границата без митници, без препятствия. Това е нашия призив. Двете малцинства да предприемат съвместни постъпки към двете държави, а те, държавите, не биха отказали. И моля вас, Всемакедонския събор, да подкрепите тая наша идея, за да може тя да тръгне и да спрат лошите взаимоотношения между двете държави. Аз не намирам, че има лоши отношения между самите народи. Благодаря ви, ако вие подкрепите нашата инициатива. Нека ние македонците да бъдем твърди и особено важно единни, когато браним свободата си,
но да бъдем толерантни и достойни с ближните си. А нека да обявим, че нашите ближни са тия, които живеят между нас и близо до нас. Благодаря ви! Блажени са бедните по дух, защо мирно е царството небесно. Блажени са оние, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят.